И вчера ви уведомих, проведохме заседание на областния кризисен щаб във връзка с увеличения брой заболели от COVID-19 на територията на област Благоевград през изминалата седмица. Бяха обсъдени оперативни въпроси относно готовността на лечебните заведения за прием на болни, състоянието в момента като заболели от COVID-19 и възможности за прием евентуално на нови пациенти. Преди да ви запозная с числата, използвам възможността през вас медиите да се обърна към всички жители на област Благоевград с една огромна молба. Виждате, че заболяването не е нещо имагинерно. Затова призовавам преди всичко към самодисциплина и отговорност към себе си, към семействата, към колегите, на всеки един от нас, защото подценявайки това заболяване, ние натоварваме основно здравната система и необходимостта от легла е едната страна на въпроса. Другата е медицинския персонал. Те са изключително натоварени. Става вече и факт, вие всички го знаете, заболявания от това, че са изключително натоварени, от това, че са денонощно на работа и нашата отговорност излиза на ДНР. Искам да благодаря и на РЗИ за това, че не спират да работят без почивен ден, вече месеци наред. Да благодаря и на лекарите от болничните заведения на територията на област Благоевград за тежката и всеотдайна работа. Сега да ви запозная с малко числа относно това, какво е реалното състояние на здравните заведения в Благоевград. Към момента имаме 160 болни от COVID-19, които са настанени в лечебните заведения, определени с заповед на министъра на здравеопазването за лекуване от COVID-19, като в лечебните заведения имаме 53 свободни легла. Мога да ви ги дам по лечебни заведения бързо, ако искате. МБАЛ Благоевград в момента лежащо болно 35 човека, свободни легла към момента имаме 5 с възможност за откриване на допълнителни такива при необходимост или при форс-мажор в хирургия, където ще бъдат открити 25 легла. Настанен за интензивно лечение един брой имаме в МБАЛ Благоевград, като свободни към момента имаме 10 броя реанимационни легла, т.е. за прием на тежки случаи, тогава когато е необходимо, дори ако се наложи да бъдат транспортирани от други лечебни заведения на територията на областта. Разлог общо разполага болницата с 33 легла, като в момента доказани коронавирусни имаме 12 броя, имаме свободни 6 легла. Към момента в болницата в Разлог тече ремонт на едното отделение. Предполага се, че до 3-4 дни ще бъдат приключени ремонтните дейности, така че отделението по неврология да бъде преместено в ремонтираното току-що отделение и там да бъдат освободени 10 допълнителни легла за прием на болни от COVID-19. Болницата в Гоце Делчев, лежащо болни към момента 43, свободни легла 8 броя, от общо 52, като се очакват в началото на седмицата да бъдат изписани, излекувани такива пациенти и да бъдат освободени допълнителни легла. Тук диспансера при доктор Георгиев, в момента лежащо болни 13, има едно свободно легло. Очаква се също в понеделник по неговите думи да бъдат освободени около 3 или 4 легла. В болница ПУС, лежащо болни в момента с доказани коронавирусни инфекции 18, евентуално, може би до края на деня се очакват да бъдат потвърдени допълнителни, така че ще станат 23 лежащо болни, като свободните легла в момента са 8. В Сандански, лежащо болни 21 с доказани коронавирусни инфекции, 10 свободни легла. Има възможност за откриване на допълнителни легла в очно отделение при форс-мажор, но към момента абсолютно спокойна е там установката, тъй като 10 легла са абсолютно достатъчни. Предстои също изписване на болни пациенти в Петрич.
е следната ситуация. Знаете, това е филиал на Югозападната болница, лежащо болни 9 доказани COVID-19, свободни отново 10 легла, при необходимост могат да бъдат открити легла в неврология. Ако трябва да обобщим, към момента можем да кажем, че все още здравната система и болничните заведения на територията на област Благоевград могат да поемат допълнително болни хора. Надявам се обаче да сме, пак казвам, отговорни, за да не препълваме болниците. От докладите на всички директори на болнични заведения, навсякъде имаме необходимо осигурено в достатъчни количества защитни облекла, така че да се чувстват максимално защитени и лекарите, медицинския персонал. Единствено към ЦСМП още сега, след като се приберет доктор Мончо и доктор Димитрова в РЗИ, ще бъдат освободени количества ръкавици, такива каквито заяви доктор Михайлов, че са му необходими. От сутринта имам постъпили 2 писма от Националния логистичен център, където има абсолютна готовност за доставка при необходимост на защитни облекла, екипи, ръкавици, маски, така че, докторе, предполагам, че създадете необходимата организация в рамките на или на днешния ден, или най-късно на утре да бъдат получени, доставени в РЗИ, така че да стигнат до болничните заведения. Това е към момента... Реанимация колко има? Аз ви казах, в момента в реанимация в Благоевградската болница има един пациент. Има ли болни медици или медицински персонал? Медицински персонал имаме болен, предстои и да бъдат доказани евентуално или отхвърлени, разбира се, след PCR тестове. Откъде са? От ЦСМП имаме двама шофьори, от ПУС и общо практикуваш лекар. Тоест, говорим за лекари с 4-5 човека. Какво е състоянието им? Добро състояние, единствено мисля, че един колега имаме да в по-тежко състояние. Но все още не е необходима реанимационна дейност. А има ли деца? През денонощието не. Деца има ли? Деца не. Значи знаете, че за днес резултатите са 13 регистрирани болни в област Благоевград. От тях 4 са от Благоевград, 4 от 8 и другите са разпределени в областта по дневни. Цеха в Разлог, какво е там положението? Цеха в Разлог продължават действията от страна на екипите на РЗИ, тук и полицията. Продължаваме карантинирането. Добрата, ако може да има добра новина, е, че повечето, почти всички са клинично здрави, без симптоми. Семействата ще бъдат карантинирани, следени. С доктор Пачова сме се разбрали, личните лекари да имат постоянно наблюдение върху тези хора при евентуални проявления на някаква симптоматика или на някаква клиника, да бъдат лекувани и преценено да бъдат лекувани дали в къщи или в настаняване в лечебно заведение. Колко лица са под домашна карантина към момента? Имате ли такава бройка? Такава справка ще бъде изкарана от РЗИ. Мисля, че тя вече е пусната в момента. Ще го направим и ще ли пуснем на медиа. Те вече ли сме от варианта комутиране на лекари от столицата? Сега аз не напразно в началото се обърнах към хората, обръщам се и към вас. Ето това е нашата отговорност, за да не стигаме до тази ситуация, да търсим лекари, защото ние легла ще осигурим, да бъдем отговорни в своето поведение, както казах, към самите нас, към семействата и към колегите там, където работим. На този етап успяваме да се справяме, макар че отново отбелязам на предела на силите са и лекарите, и персонала, защото освен лекарите за болните се грижат медицински сестри, знаете, предвид това, че те са повечето вече на възраст, условно казано, плюс санитари, така че претоварването на системата зависи изцяло от нашето отговорно поведение. И съответно обратното, ако сме достигнали.